Това е лаптопа, който LaptopBG ви предлагат. Ще ви покажа и още нещо, което също съм забелязал, че затормозява много компютрите на StarCraft 2. Това е тъй наречения Mothership, който... Ето виждате, че играта е доста интелигентна. Аз съм го лоуднал на, не на екстрим. В момента сме на екстрим всички настройки, т.е. максимално добре възпроизвежда в момента компютъра играта, т.е. максималното, което позволява играта. Та бях тръгнал да ви говоря за Mothership, който винаги когато се появява, когато излиза, дори някой път компютрите от GSL, които знаете, че са доста силни на столни PC-та, се усеща лаг. То може би е заради стрима, нали? Но според мен и PC-то не е чак толкова силно. Ето виждате тук, сега ще извадя един Mothership и ще видите дали самото PC ще лагне когато излиза. Аз ви гарантирам, че няма да се случи. Ето виждате, Mothership излиза. И няма никакъв проблем за него да се придвижва. Виждате дори някои неща, които са доста... Тоест, не съм сигурен, че съм нагласил в момента всичко на утра. Ето виждате, всичко го прехвърлям на утра. Graphics quality на Extreme, за да може да видите пълната красота на тази игра и да разберете защо този лаптоп има и геймърски дух в него. Ето виждате вече, всичко е на екстрим, виждате този Mothership, може би повечето от вас, които нямат толкова хубави PC-та, са видяли, т.е. не са забелязали, че Mothership има лампички, които осветяват земята. Ето виждате как клоква всички сгради. Лаптопа Acer Aspire 5942G, виждате, че няма абсолютно никакъв проблем с тази игра, още по-малко с графиката, която тя ни предоставя. Както виждате, StarCraft 2 е една наистина красива игра. Сега в момента ще видите как ще клокна половината от... Тоест цялата войска, с която съм успял да сътворя тук за няколко минути. Ето виждате как се клоква. Абсолютно никакъв проблем няма всичко да бъде клокнато. И сега, естествено, ще последва атака отново срещу Синтерън, който ще бъде унищожен. Както виждате, той има сич танкове, от някъде ме гръмнаха. Тук ще блинкна стокерите. Въобще, като цяло лаптопа, ето виждате как гърми Command Center. Въобще, лаптопа може да възпроизведе максималното, което ни предлагат от Blizzard и от StarCraft 2. Като графика, като звук, може да чуете. Просто лаптопът е перфектен за игра на StarCraft 2. Аз лично за първи път виждам играта в такава светлина. Вкъщи все пак я играя на low и на medium, което само говори по себе си, нали, каква огромна разлика има между този лаптоп и повечето PC-та, които геймерите разполагат. Другото нещо, което мога да споделя, нали, от първи момент, в който го докоснах, лаптопа наистина не прегрява. Както виждате тук, където, нали, общо взето ми е позиционирана на ръката, лаптопа наистина не е загрял, не ме пари, не ми поти ръката. Нали, в момента не съм със собствения си gear, тъй че това обяснява, нали, факта, че си изкотила тази мишка, но тук като цяло лаптопа не е прегрял. Има една прекрасна функция, която е да се включва и да се изключва тъчпада, което е много важно, особено ако играеш, нали, от лаптоп. Тук е с палеца, както виждате, като почвам вече да влиза в някоя битка, да се дига APM-а, да трябва да се случат много неща, започва човек да, нали, и с мишката много да си движи ръката и по клавиатурата, и някой път самия палец или тази част от дланта да докосва тъчпада. Това може да бъде изключено и този проблем да го няма. Както виждате, има и много други функции, не знам дали се забелязва, самия лаптоп има подсветка.
Ако имате хубава аудиосистема, която да закачите към лаптопа, няма да е лошо, но няма и не е проблем и да нямате, тъй като самия лаптоп има Dolby Home Theater, Virtual Surround Sound, както и Tubi, в смисъл звучи доста силно, но наистина определено има буфери вградени вътре в самия лаптоп, които го правят още по хубав. Той наистина не е само за бизнес, той е за хора като мен и като вас, които играете игри. Има тук, нали, медиа панел, който е доста удобен и може да работи с почти всички програми, които хората ползват за гледане на филми и за слушане на музика. Това е което мога да ви покажа от StarCraft 2. Сега ще ви покажа една друга игра, която също е много популярна в момента в България. Това е Counter-Strike, както виждате, това е Steam платформата. За съжаление няма да мога да ви разпъна играта на цял монитор, тъй като на мен не ми е най-удобно така. Както виждате, сега просто ще влезем в някой сървър, за да видите, може да забележите, нарочно съм пуснал NetGraph-а. 30 FPS е прекрасният FPS, който трябва да постигнете, докато самата игра зарежда, особено ако не е променлив. Само предварително ще си извиня, че, нали, скиновете, които съм оставил, те са си на... Мишката е доста бавна. Те са си от Steam, тъй че с нормалните Steam скинове. Както виждате, играта поддържа, въпреки прекрасния ни интернет, играта поддържа 100 FPS, както виждате, дори убих човече, което е доста сложно с тази мишка. Но наистина, въпреки слабият интернет, с който разполагаме, машината поддържа 100 FPS, абсолютно никакъв лаг няма. Друго нещо, което искам да ви покажа в играта, специално в Counter-Strike, както знаете много добре, смолковете, или те наречените смолк гранейдс в Counter-Strike винаги натоварват машината, и което води естествено до спад на FPS-а, което пък води до много нерви и още взето трошене на всяка вид гир. Така, ето сега ще... Сега ще нагласиме да имаме повече парички, да мятаме смок гранейдс. Може да видите, смолковете вече почти стигнаха до мен, а FPS-а ми дори не помръдва, което е дори в най-добрите клубове в България лично не съм го виждал. Аз смея да твърдя, че съм ги посещавал. Ето виждате. Даже ги звънят по стима. Ето виждате, когато влезнах в... Сега ще ви кажа колко смок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Около 20 и няколко... Около 20 и няколко смока. FPS-ът не мърда. Само когато започна да стрелям, пада до 99, което е достатъчно кръсторечиво. Ето виждам, влизам пак в смоковете. Те вече се разтаковаха. Вече се размиха, както се казва. Като цяло играта върви наистина прекрасно, много гладко. За съжаление мишката не предразполага повече или по-добра демонстрация, може би не от мишката, от играча, но все пак да кажа, че наистина играта върви прекрасно. Искам да видите самия начин, по който самите оръжия стрелят, как абсолютно никакъв откат няма почти, дори когато задържите. Ето виждате за какво става въпрос, смисъл, тъй наречения
спрей, който някои играчи употребяват в Counter-Strike, самото нацъкване, виждате, че абсолютно никакъв откат няма, освен този патрон горе, който отиде. Просто играта наистина върви прекрасно на този лаптоп и доколкото виждате, въпреки че монитора е TFT, може да поддържа само 60 Hz, играта е наистина перфектна, а лаптопа още повече, защото успява максимално да удовлетвори специално моите желания относно това как искам да ми върви Counter-Strike вкъщи. Пак искам да наблегна на факта, че в момента сме на wireless и който не е предназначен за гейминг, няма толкова висок трафик. Виждате, че FPS наистина е постоянен, 100 FPS. В момента даже отново ще ви демонстрирам в чуждестранен сервер. Това е на Fnatic Deathmatch сервера, който виждате, въпреки слабият на интернет, имаме 39 пинг и максимално, доколкото виждам, 41 мъса, което мисля, че е достатъчно красноречиво за това с каква машина разполага, в смисъл с каква машина може да разполагате, а именно Acer Aspire 5942. Просто виждате, че играта наистина върви превъзходно на този компютър, този лаптоп. Стига обаче за CS-а. Последната игра, която остана, която имам желание да ви покажа, това е World of Warcraft. Много хора, които...